Гърчич бяхте представен официално като старши треньор на Славия. Как дойде предложението за това? Просто преди 2 дни, нали, срещу мача Ботев-Славия ми се обадиха вечерта президента, попитаха ме дали искам да ставам треньор на Славия. Аз казвам на него, да, искам да си ставам и просто идвам, значи на други ден, вчера идвам насам и си говорихме и разбрахме се всичко. Много ли мислихте върху това предложение? Па не много. Аз му казах, хайде ще се чуваме след половин час, аз ще се обадя и ще си говорим. Значи просто някакъв половин час. Помислих малко да видим положението и това нещо, което с това, което не бях запознат в Славия. Разбрах всичкото, обадих се на президента и казвах, идвам. Изненадава ли това тежко положение, в което се намира отбора? Да. По принцип Славия винаги, значи по моето време още кога играх и кога бях тук треньор, винаги беше отбор първата петица, шестица. Бях изненаден, когато си говорихме за оцеляване, това нещо, али знаем, ще успеем в това нещо. Какво ни е целта? Знае се, говори се с президента Венци Стефанов. Просто в тия мачове, които ни останаха сега в плейофите, задължително ще гоним победи и това е нещо, което трябва да направим. Просто Славия заслужава да играе в А група, със своята си история, с качеството, което има, значи това, което разбрах с тия младите футболисти, големия потенциала на отбора. Ще се опитваме да се издигнем от това нещо, което се случвало в момента и надявам се ще успеем. Говорихме се в събраниканата, значи и с Фугата, и с господин Стефанов, и с другите хора тук в клуба. Просто мислим да им липсва малко самочувствие в определени моменти. Има много млади футболисти. Това, ако успеем да ги подигнем това нещо, самочувствието на футболистите, мислим да няма да има проблеми в мачовете. Кога се говори с президента, значи Венци Стефанов, разбрахме се много бързо. Много обичам да работим с млади футболисти. И така беше и от началото, кога пристигнах в Литекс, кога бяха много млади футболисти, българи и това много обичам. Кога гледам как растат и се издигат в кариерата. Е ли така българския футбол в последно време и Па няма как да не следим, нали? Играх много години тук, бях треньор и просто това ме интересува и следих. Ами сега в този момент повече мислим на нашия отбор. По кой начин ще излизаме, как ще играем и това, което всичките очакваме, на кой начин да биеме отбора на Горния Оряховец. Господин Загорчич, освен това да развивате прекрасните млади футболисти, които има в Славия, имате ли други цели и амбиции с отбора? Други цели и амбиции. Значи, първа стъпка трябва да я направим и след това може да си говорим за другите амбиции. Първата стъпка това е да оцеляването в групата и след това може да си говорим за другите неща. Договорът до сега ли или за следващия Договор. Говорих си с президента, значи просто се разбрахме така, кога си говорихме вчера, той искаше да ми дава договора, аз му казвам, айде така ще го направим, да се справим сега в тия мачовете и след това да си говорим. Какви са най-големите проблеми на отбора и най-спешните, които трябва да разрешите? Това са някои неща, които ще останат в сваликаната. Значи, не обичам да си говорим явно това, което ще играе отбора. Значи, това видях малко. Самочувствие е проблем на футболистите и това е нещо нормално при младите футболисти. Това ще се опитваме, значи, да дигнем на колкото е възможно по-високо и на това, което искам да ви казвам пред всичките, нали, да е явно и да е ясно. Много неща, значи, това, което искам да си работим, значи, това, вие ще правите проценки като журналистите, това, как играе отбора, али всичкото останалото, което изискам от футболистите, остава само в събликаната между нас и така. Вие за Горчич, говорихте ли вече с футболистите и ако да, какво им казахте?
Аз пристигнах с нощи, не говорих с всичките футболисти, това задължително ще направим. Говорих си с Гошо Петров, с него само се говори, с него го и познавам. За сигурност, значи с всеки един футболист ще си говоря. Днеска е първа тренировката, ще видим тяхната реакция на футболистите, по кой начин ще реагират и след това ще отделно говорим с всеки един футболист. Ами ако да имам притеснения, няма да поемам отбора. Значи аз вервам в своята си работа, вервам в тия момчета вътре в скаликаната и това е нещо най-важното в спорта, в футбола. Важното е да тия разберат да верват в себе си, футболистите.